Здравейте, хора! Всички добър ден, хора! С вас е Елкън Пламенов. Днес ще пробваме това е. Ето тези... С спиле. Ето тези... Каквото... Не знам, нека тези чипс. Айде, отваря го, Илана. Пакетче! Значи трябва да... Айде, отваряй го. Чакай. Кутията е много готина. Да. Така е. Дай да Вземи си. разкажи си ощущенията. Къде ощущенията? Какво? Не ти хареса? Може би... Като спагет? Буфурна. Само че сухи и с поправка вътре. Колко и даваш? От 1 до 10. Добре, ще се видим отново в 8, 5. че има вкус на спагети и аз много обичам спагети и за това. 9 от 10. Терапията за контрол на гнева. Много ви лукам, но за тази врата аз съм различен човек. Едва ли би искал да ме виждаш такава. Вижда как аз мога. Трябваше да вземем 2 вкусовки, не, с рак и с пиле. Ама сега пак ще отивам на магазин. Ето, сега виж така ще смогна да направя. Щастливият ти ден, защото... Ще те прекъсна. Има различни видове интелигентност. Да, Ти нямаш нито един от тях. не схващам. Именно. О, стига! Искам само да кажа, че вече го затворих. Сега ще пием вода и да се... Донесе вода. Не се бой, Гъмбо. Затвори очи. Много вкусно. Ви се назад. Усещаш А къде ни е нашето яствие? Малко ме е страх, Гъмбо. За това се казва упражнение за доверие. Хайде, братле. Това, между другото, ме кефи, защото сега като пих вода вече бася като спагет. Ние още можем да го вземем и да сложим вътре вода, да пием и още да таковаме това и сигурно ще бъде Хора, много сега добре. си вземем едно последно. Не последно, просто за видеото последно. Имаме много малко сприго. На мене не ми хареса чип с водата, не ми хареса. И на браслетката ми хареса. Бляк. Абонирайте се на нашия канал и се абонирайте на каналът на моята братовчетка, нейното и такова е. На английски. На всички чао, хора, абонирайте се.